Как и кога ще могат да се печелят пари през приложението Zipline? Отговарям на този въпрос, тъй като доста хора ми писаха, изтеглих го, а сега как мога да си получа парите? Което е абсурдно. Както знаете, Zipline е платформа, която наподобява TikTok. Буквално функциите са същите. И преди една седмица беше в топ 10 най-теглени социални мрежи в България. За да можеш да се включиш в програмата, която ще плаща на създатели на съдържание за техните гледания и за техния труд, то ти трябва първо да имаш профил там, да качваш съдържание там. И трето, да има достатъчно хора в платформата, за да може да се задвижи този цикъл и да може да започне да се плаща. Платформата е сравнително нова. Тя може би няма и месец, както е пусната в App Store и Google Store. Така че ако платформата ти харесва, просто си я използвай като обикновена социална мрежа. Покани твоите приятели да влязат вътре. Ако ти харесва, не забравяй да оставиш ревю и в Google Play и App Store. Просто създавай съдържание, за да може, когато дойде момента за монетизация, ти да имаш достатъчно последователи. Защото да, платформата ще иска да имаш определен брой последователи, за да можеш да изкарваш пари. Както всъщност е в TikTok. Така че теглете приложението, забавлявайте се и не позволявайте на парите да ви водят.